Ми да, само толкова жени убиват. Здравейте, потребители на YouTube. Здравейте, потребители на YouTube. Извинете, че не сме качвали от много време. Но бяха болни. Да, и сега сме болни. Ама аз реших да кача. Значи почне малко поредица. И съм с някакъв тъп скин. Колко залага. Добре, що съм на едно място? Да не видя. Аз май имам спид. Сигурно ще чуете. Да, имам спринт, аз ще чуя защо. Сигурно ще чуете какви са тези хакове. Това не са хакове. Това е нодо, само ние не ползваме хаковете, само аз си ползвам така радарчето. И така. Що удреш като луд? Видимо да обясня дядо. Обичам си удрям като луд. Тя също. Тайм, чай са. Нет, какво? Нет. Тайм. Сега че ми пише, окей, бързо е, Георги. Някой ще ми такова. Пише, окей, бе. Бързо. Някой ще бъде тайм с мен. Бързо, Георги, пише, окей, бе. Супер. Някой пише. Руски? Май. Не, ще бъде. Що само ме мутват, сигурно, защото много спамя. Виж какво пише. Да, това са някакви глупости. И аз съм на испански. Какво да си пусна? Искате ли да си пусна? Френски. Някакъв пише дай. Аз съм на френски език. Георги, ти на какъв език искаш да съм? Аз ще спрем клипа докато почне това. Но не докато почнат геймсовете. Добре, здравейте отново. Ау. Не. Започват вече да се бият. Не. Чай, искам това да го убия. Не, много е тъмно, аз нищо не виждам. Георги, къде си? Бързо ще ме убият. Георги, бе! Абе, как ще ме убият, ама ти... Ох, не, на 2 сърца съм казвам, че ще ме убият, ама... Добре, Георги, бързо, пази ме, бе! Трябва да събери малко дърво. Не мога, бе, тук май не може да се чупат неща. Ето. Сега ще направим един крафтинг, ще ти направим малко хляб, имам 4 такова. Не, искам една купичка. Трябва ми една купичка. Искам една... Дай ми, бързо. Имам една диня, много неща имам. Не, чай, аз сега ще вземам малко гъби да се прасват. Имам видове. Аз се нахраних. Я виж, чай, аз имам каменен меч, ще сложа тея ледър бутс. Имам 2 отвари за спид, да ти дам ли едната? За 8 минути, заповядай. Така, сега ме е страх. Да, само дето моята беше. Не, моята също, но няма нищо. Аз имам много неща. Дай ми някаква храна, ако имаш повече. Ще ти дам... Ще дам един крафтинг, ама само това имам една диня, която си е за мен. Аз ще дам, значи... Аз имам и въдичка и лук. Нямам стрели. Аз нямам също. Имам една... Potion 33 секунди. На спавна някъде има ли енчанта? Имам 4 такива. Не. Мисля, че имаше такъв кит. Що съм си махнал бутушките? Кит. Имам не, наближават, Георги, бягай. Наближават някъде. Бягай. Скри се тук някъде в дърветата. Нали си спит, ела? Снег дърветата, къде си? Следваш ли ме? Не, защо не те следвам, чакай да дойда при тебе. Аз тръгнах тъкмо да ги бия, защото ти ми каза не. И аз се връщам, ето. Има доста голям... Се отдалечим, си направим някакъв хол. Да, бе, това е Hunger Games. Ще има и Deathmatch, така че...
Какво ще кажете да спрем за малко клипа, докато имам предвид да се отдалечим, защото... Абе, не бе! Виж сега какво правя. Абе, тук няма ли Timber-Mod? Ми пука какво е. Чакай. Тук нали може да се чупи дърт? Абе, всичко може, бе! Ми трябва да вземем малко cobblestone да ти направим някакъв stone sword. Аз имам... Ето, споко, аз ще си направя. О, благодаря. О, стана някакъв бък. Не, нищо. Аре, дай, къде е крафтинга? В мен чай, ти къде си? Чай само си направя на гъва. Чай само малко, мата. Чай, че много ми лагва. Пия, бе! Какво? Абе! Изведичка, не. Сега ще лови риба. Ти виждам едно езеро и така... Окей, като ловиш. Ама какво става? О! Бързо бягай от тук. Супер. Така. Значи има още 12 хора. 12 човека, омага хора. 12 хора. Значи, това тук ще го пазя за дит мача. Я виж, Георги. Какво това? Положен в положен, т.е. Да. Искам да ловя риба някъде. Чакай, наблизо има някакви хора, искаш да ги убием? Чакай, не съм на всичките сърца и трябва да ям. Постави крафтинга! Добре. Аз имам 4 такова 4. Не ме пука, първаш. Уит, сега ще направя един хляб. Чайте, че тук не знам, що му... Аз ти ги дадох, да знаеш. Благодаря. Чай, че има много лаг нещо, когато крафтвам нещо ми лагва. Добър ден. Трябва поне 5-6 пъти да опитам. Голяма работа, няма да имам хляб, ясно е. Не, изхвърлих си луита. Супер. Аре, гладен ли си? Си имам една Не, изобщо не съм. Ако искаш да си я засеем някъде. Викаш да си я засеем, нали знаеш, че тук през нощта няма монстъри? И мисля, че... добре, там има някакъв тим. Натам. Добре, ще я изям. Добре, аре, изяша. Аз ти дам един резервен слот. Ти си имаш. Не, няма ти дам нищо. Така. Да сложа меча. Добре. Аз подимам някакви бутушки. Трябва да ти... Аз пием панталонки. Супер. Що до сега не си ги сложил? Добре. Ето, виждам. Саме. Не бягай да не си такова, ще без това да спи. Не бягай да не си... Не. Биго. Взех му на гърба. Той имаше Арън, нали? Има обиди. Чакай, имаш някаква храна си раздам. Имам. Имаше 6 хляб, то бил му гаден. Да, той не сега няма го правим на хляб, защото много ми лага. Имаш ли дърво? Дай ми. Толкова много дърво имам. Мога да я засипа. Я сложи крафтинга. Мисля, че е в тебе. И мислиш ли това? Не, дай си ми лук. Добре. Имам аз стрели, обаче. Чай сега ти направя една купичка, защото аз имам много гъби, пък ще направя купичка. Че тук има лак с крафтинга. Има някой наблизо. Така. Ама що ми да си направя бутонче. Добре, много ми лаги. Отваря, не мога да крафна. Имаш ли стрели? Ще спра за малко. Добре, и това беше от нас. Има и втора част. Не се притеснявайте. Харе, чао.